Здравейте, приятели! Добре дошли в WebZone.bg. Днес искам да ви предоставя една възможност, която доста би ви улеснила. Ако вие искате вебсайт, онлайн магазин или фония, но нямате времето да го направите сами, не ви се занимава или сте решили, че тази работа не е за вас, ние можем да го направим вместо вас. Как става това нещо? Влезте в webzonebg.com, регистрирайте се, влезте в конструктора, след това ето тук най-горе вдясно има един бутон Помощ от дизайнер. Натиснете върху него, най-долу ще видите нашия имейл адрес lifamark@bv.bg. Пишете ни, ще стигнем до консенсус и ще дадем най-доброто от себе си. Ще ви направим онлайн магазин, вебсайт или фония за по-малко от 10 дни. Възползвайте се, оставаме на разположение. Благодаря ви, че избрахте WebZone.bg.